Медиатор за медиите, такива каквито. Здравейте на 16 декември, вторник, слушате предаването Медиатор на Асоциацията на европейските журналисти България. Аз съм Илия Вълков. Днес наш гост е доктор Иво Инджов, който е автор на студия и изследване за темите табу в България. Това е поредно изследване на медийния анализатор и изследовател на Института за модерна политика. Изследването за поредна година се прави и със съдействието на Фундация за свободата Фридрих Науман. Общо взето резултатите са следните. Журналистическата етика и собствеността на българските медии са в топ 13 на темите ТАБУ, забранените теми. В българските онлайн медии наблюдава се също така неговорене по теми, свързани с клептобанкирането, липсата на качествен политически дебат за новия програмен период на Европейския съюз, журналистическата етика, съмнения за конфликт на интереси, при случайно разпределение на делата в Върховния административен съд и други съдилища, критики към кмета на София Орданка Фандакова, собствеността на българските медии, лошото качество на храните на българския пазар, тефтерчето за политически поръчки на Филип Златанов, насилие в училището и още много други теми. Можете ли да разкажете повече за това? Това изследване то се провежда за поредна година и още заето вече показва една а, интересна тенденция в а, това, кои теми не се появяват в, в медиите, по кои теми има смълчаване и изобщо теми, които се разминават а, с а, интересите очакванията на читателите и на гражданското общество. Да, това е изследване се осъществява под мое ръководство вече за трета поредна година. То е изследване на Института за модерна политика с подкрепата на германската либерална фундация Фридрих Науман. Преди три години, когато започнахме, в фокуса на нашия интерес бяха водещите печатни медии в България, а следващите две години включително и тази, последната, а се концентрирахме върху онлайн медиите, съдържанието им. Като под онлайн медии ние разбираме сайтове и агенции, които си съществуват само в интернет, но също така и онлайн версиите на печатни и на електронни медии, т.е. на радиа и телевизии. Така разширяваме ветрилото, без да претендираме, че обхващаме цялата медийна среда. Но добиваме добра представа, и за съдържанието на радията и телевизиите. Имам предвид политически ориентираните, занимаващи се с политика, економика и обществени проблеми, електронни медии, напечатните медии. Повечето от тях имат присъствие силно в интернет и разбира се на а, самите на сайтови агенции, които, както казах, се намират само в интернет. Значи, ние изследваме по една интересна методология, която сме взаимствали от един американски и от един германски проект – пренебрегването или отсъствието на обществено значими теми. Теми, за които гражданите, всеки един гражданин като медиен потребител, но и обществото като цяло имат право да знаят, но на практика научават много малко неща, а понякога и почти нищо. Използваме термина табу не в този смисъл, в който го използват Фройд и психолозите, а в един по-широк добил гражданственост. Смисъл за теми, които са забранени, най-вече е, вследствие на автоцензура, наложена автоцензура сред самите журналисти или в самите редакции, не толкова вследствие на цензура от страна на властта. Разбира се, за медийното мълчание има и други причини, за които може би ще стане по-късно, е, малко по-нататък. Но какво разбираме под теми табу? Какво включваме ние под тази дефиниция? Това са теми, за които които са изцяло премълчани, теми, чието важни аспекти са премълчани, или пък които са представени, но много повърхностно, или пък се концентрира върху по-незначителни техни аспекти, т.е. потопени са в една по-незначителна проблематика и така хората не научават най-важното за политици, за процеси и за събития, за които имат право и трябва да знаят. Как точно премина това изследване? Вие цяла година ли наблюдавахте медиите или а, разговаряхте? Понеже аз също съм участвал в едно ваше такова изследване. Вие правите допитване и до журналисти, Именно. и до експерти, граждани. Сега ще обясня. Значи ние не наблюдаваме постоянно през цялата година. Нямаме такъв ресурс. Но за сметка на това в рамките на три месеца след като приключи дадена година, в случая 2013, даваме възможност на медийни експерти, на журналисти, политолози, работещи в различни неправителствени организации, активисти и на обикновени граждани, които нямат пряко отношение към тези професии, да номинират обществено значими теми, които според тях са били пренебрегнати или въобще не са се появявали в медиите. След като приключи процесът на номинации, една работна група отсява. Uh, най-значимите от тях, определен брой теми, например 30-40, а се номинират по около 150 теми, обикновено. И тези 30-40 след това се проверяват първата година, страница по страница в 10 национални всеки дневника, а след това uh, в интернет по една методология, която сме създали, че търсене специални филтри в Google BG за определен период от време, по определен набор от думи, да се проверяват тези теми в каква степен присъстват, дали въобще присъстват и ако присъстват, в каква степен присъстват и след това правим един качествен анализ, защото има теми, например, свързани с европейската интеграция, по които много се говори на пръв поглед, има противоположни политически гледни точки, но накрая няма взаимодействие, няма дискусивни взаимодействия между тези гледни точки и се говорят едни фантасмагористични неща, примерно за ползите на България от еврочленството по определени програми и накрая медиите не влизат в ролята на арбитър или на една просветена институция, която да обясни на хората за какво в случая става въпрос. И тогава тази тема също би могла да се характеризира като пренебрегната, защото след многото говорене накрая нищо не се разбира. Хората няма как да си създадат преценка, няма как да добият представа, действително, има ли полза за България няма ли полза, има ли вреда и така нататък. Но интересното е, че по някой път има теми, които се дублират от различните номиниращи, а някой път има и доста несериозни номинации, Това, които отпадат кои още. Кои да, Точно сега да, се проблеми... срещам. Една от странните, може би най-странната до момента номинация е за насилието над мъжете от страна на жените <съща> в къщи. Това действително сигурно има такива случаи, но те са единични и не са масова практика. Или пък някои номинации са много общи. Например, кризата в економиката или опадъка на ценностите на българите. Всяка една такава номинация трябва да се, криза, да, или... да се операционализира по някакъв начин, да се търси по конкретни критерии. Иначе става търсене на игла в купа с едно. Може това изследване е свързано и с една от фундаменталните теории в Масовите комуникации и точно теорията за изграждането на публичния дневен ред и за това колко е важна ролята на медиите при формирането на общественото мнение, най-вече при задаването на теми за това, за какво да мисли обществото. Наблюдава ли се разминаване между медийния дневен ред, това, което медиите смятат за важно, политическия дневен ред, това, което политиците извеждат като проблеми? И като теми в обществото, а пък и проблемите на гражданите, на читателите, на избирателите. Ами сега, за да се направи едно такова заключение, трябва да се съпоставят данни от по-продължителни изследвания на медийното съдържание, на политическия дневен ред и резултатите от допитване до общественото мнение. Аз не се наймам на този етап да отговоря, но от личен опит мога да кажа, че когато има горещи теми, които първоначално тръгват, то вече дневният ред така се задава от социалните мрежи, от социалните медии към традиционните медии, реакция на политиците и реакция на гражданското общество, както са, примерно, много от екопротестите, нека си припомним преди 2-3 години протестите на Орлов мост, нека си припомним протестите за високата цена на тока, Uh, нека си припомним протестите за кой? Uh, също Делян Пеевски и, и неговото назначаване за председател на Данс, след това оттеглянето му. Значи, когато има такива големи теми, има съвпадение между дневния ред на медиите, той става дневен ред на политиците и съответно и дневен ред на гражданите. Обаче, uh, ние разглеждаме обратната страна на теорията за дневния ред, на теорията за agenda сетинг Ние разглеждаме. Една малко по-известна се опираме до известна степен на една малко по-известна. А гледна точка, не бих е нарекал теория, защото все още не е разработена в а, такъв научно-изследователски план достатъчно и в световен мащаб за agenda cutting, т.е. темите, които се изрязват, които отпадат от нейния ред, т.е. изследваме нещо, което по принцип го няма или е слабо представено. Това се прави по-трудно, но а, действително когато отсъстват а, важни обществено значими теми или когато са слабо представени, върху тях не може да се дискутира, защото а, хората и експертите нямат информация за тях трудно се е, формира дебат и съответно обществото страда. Как да дискутираш за нещо, върху което нямаш информация, а съответно не можеш и да решиш проблема по този начин? Какво означава смълчаване по темата клептобанкиране? интересен термин, клептобанкиране, който е въведен в във България от финансиста Любомир Христов. Имат и една асоциация, която се занимава с този проблем. Доколкото си спомням, те бяха предложили е, и законодателни решения как да се преодолее. Става е, въпрос за практиката банките едностранно е, да повишават лихвите по потребителски и потешни кредити и по други свои е, Предоставени услуги без диалогов режим с кредитополучателя. И той много пъти разбира постфактум че в един определен период от време лихвата вече се е вдигнала, макар че е подписал договора с банката при съвсем различна лихва и за това се казва клето банкиране. Има известно количество дела водени от потърпевши, които са спечелени на първа или втора инстанция срещу определени банки, ние сме ги цитирали, за които сме видели информация, разбира се, но в много редки случаи, в много редки случаи се споменават и то само от отделни медии се споменават имената на

Когато въобще се пише по темата, се пише общо за банките, без да се споменават имената на банките. И това аз си го обяснявам по два начина. Първо, защото има, както знаем, един много рестриктивен закон за кредитните институции, който предвижда доста сурови глоби за този, който е разгласил информация, водеща до нарушаване на банковата репутация. А освен това, банките, както и мобилните оператори, между другото, остават едни от най-големите рекламодатели в медиите. Тук вече сработва ефекта на автоцензор. За първи път ли банките попадат в а, това ваше изследване Не. или ги има и по-назад в. Те са години? традиционно заподозрени. А, още при първото изследване, първата тема на чело беше: темата за гнилите ябълки в банковата система. Тогава беше гръмнал скандалът за грамата на американския посланник до Вашингтон, в който се описваше състоянието на българската банкова система и той формулира този израз гнили ябълки. А тогава авторитетното жури, това пропуснах в началото да го кажа, което съставено от 7 души, накрая то оценява темите по това в каква степен а с тяхното пренебрегване или с мълчаването по тях, както казвате Вие, е нарушен общественият интерес. Журито постави на първо място проблемът за гнилите ябълки в банковата система. Тази грама изтече в Wikileaks. стигна до българската публична среда чрез сайта Биво. Във второто изследване, пак други антипотребителски практики на банките бяха класирани на пето място, така че банките и мобилните оператори са традиционно за подозрение. Традиционно влизат в да. това изследване. Е да. Доколкото си спомням, Изобщо и темата за монополите много често присъства в, в изследванията като по-обща тема. Още от 2013 година, може би началото и заради протестите, които бяха провокирани заради високите цени на сметките за ток. За монополите не бих точно по този начин а, формулирал. Можем да разглеждаме и мобилните оператори като един да. да. Да, вид монополисти, Да, които. А, поне и са няколко наброи. То в случая малко се говори за олигополи, за един, олигополи, да. за един олигопол, да, да, да. един пазар с слаба конкуренция, няколко основни играча, които налагат каквото си искат да правят помежду си много нелицеприятни антипотребителски практики. В тази година, специално в проучването, те бяха коцирани малко на по-задно място, но това е една изключително неприятна практика да предостъпват задълженията на техни клиенти, на колекторски фирми, които ги събират с действия в сивата зона, някой път с насилие и малко се пише по този проблем. Ощето се вижда, че темите са в полето на политиката и корпоративните авторитети Тоест темите са свързани с, или с някакви политически фигури, като примерно кмета на София Орданка Фандакова или големи рекламодатели, които финансират по един или друг начин а, медиите. Да, това са теми, както и в други проучвания, темите за властта и за капитала присъстват, разбира се, различни аспекти, но като че ли тази година е малко по-деполитизирано, ако така образно мога да се изразя изследването. Предходни години е имало още по-ярко присъствие на политически и на корпоративни теми. Ще Защо дам така? пример ли, да? за първата година, това беше за миналото на Бойко Борисов, съмненият че в него има много тъмни страни. Във втората година също присъства тази тема. Първата година беше откъде са парите на Цветелина Бориславова. Казахме за банките традиционно присъстват, за монополите за мобилните оператори. В две поредни години присъства темата за ТИМ с различни акценти да, и, нюанси. и различни нюанси. Но как присъства темата, зависи от това как е номинирана. Ние не си поставяме акцент от дадена тема. В зависимост от това как тя е била номинирана, това се изследва. Това е и плюс и минус на проучването, защото така могат да бъдат пропуснати пък различни теми и различни акценти, ако те не са номинирани. Една от темите, дори е в първите на Второ място е това е липсата на качествен политически дебат за новия програмен период за Европейския съюз. Да, действително, аз споменах още в началото, ако се видят публикациите, те са сравнително доста на брой, какво печели България, но се застъпват различни гледни точки, раз, различни политически точки, между които няма някакво взаимодействие. Не става ясно коя гледна точка е вярна. Медиите пък въобще не навлизат в дълбочина, не обясняват по нормален, човешки начин, за да могат обикновени ползватели на онлайн съдържанието да си добият представа, да си направят заключение. Тоест има един поток от информация, в които накрая хората остават неинформирани. Създават се едни представи се, едно от Брюксел ще дойдат цветя и рози, мети масло, а в крайна сметка не става ясно точно дали е така, ако има полза за България и за гражданите, в какво точно се изразява тя Прекалено много общи декларации а, има, прекалено много се цитират министър-председател и министри, еврокомисари, какво казали. Журналистите не влизат в ролята си, те да коментират това да разясняват, да анализират казаното. Тоест винаги са представени още взето в една положителна... Да, официозната гледна точка присъства и положителната. Положителният прочет. прочит. Имате ли наблюдение върху международните теми? Има ли добро отразяване на различни международни проблеми в българските медии? Има и различни изследвания на фундация Медийна демокрация, доколкото си спомням. Много често българ, родните медии обръщат повече внимание на местни проблеми, скандали на злободневието и амък международните теми се отсветяват през призмата на родната политическа среда. Русия е, има един, нали, още взето, традиционен отенък анти-про- Вашингтон е по същия начин. Сред номинациите присъстват малко международни теми и когато ние сме проучвали някои от тях, които са били допуснати до крайния кръг от класацията, сме стигали до извода, че като цяло много рядко българските медии отразяват достатъчно и в дълбочина международни теми. Много Примерно така, като парадокс ще дам пример, с темата с избирането на Дилма Русев за президент на Бразилия. Имаше доста публикации, но те бяха почти изцяло свързани с българският корен на Дилма Русев, с нейно посещение в България, с посещението на Бойко Борисов тогава в Бразилия. И някак си така на битово ниво присъстваше тази тема. А, много малко, почти липсваха статии за случващото се в Бразилия, за големите проблеми, но и големия напредък на тази страна, за голямото социално неравенство, но също така за економическия бум, за програмите на Дилма Русив за преодоляване на това неравенство. Почти нищо нямаше. Всичко беше, на, казвам пак, на едно такова битово, роднинско, нашенско ниво. Но все пак българските медии не успяха да надминат един македонски сайт. Сега не помня кой беше. Той беше цитиран в една българска медия, който беше написал Пиринска мома ке го води Бразил. Въпреки, че тя, доколкото знам, има габровска жилка. Ей да, да, но те така бяха да позиционирали неното да. Да, да. А, Освен на традиционните политически и корпоративни теми, има една много важна и наистина един съществен проблем, свързан с социалното неравенство и хората в неравностойно положение. Защо? Да, това е повтаряща се тема повтаряща в класациите. Се, да. Ами защото вижте, от една страна няма достатъчно разбиране на самото общество. Политиците не са достатъчно Искрени и не се ангажират с работещи програми за решаване на хората в неравностойно положение. А в същото време журналистите нямат според мен достатъчна подготвеност. По тези теми нямат достатъчно чувствителност. Може би защото не са се сблъсквали с болките и с тревогите на тези хора. Тук вече, според мен, не говорим за автоцензура. Ето има и друга причина: Самият натюрел на журналистите и съм тяхната подготовка по една такава болезнена за цяла група от хора теми. Темата за толерантността: виждам, че тук в теми, които сте посочили, са проблемите на хората с нетрадиционна сексуална ориентация, но пък аз тази година искам да, нали, да припомня, че беше година, в която беше повдигнат въпроса за етническа тол толерантност и толерантността към бежанци, към хора от други Етноси, особено през есента, отново се и политизира този, този проблем с е, започването на работа на новия парламент. Влезе ли тази тема изобщо в по-големия обзор, който направихте, темата за етническата толерантност. Роми, българо-турци. Значи, първо да кажа за е, турентостта към хората с различна сексуална ориентация. Е, присъства и за втори път, ако не се лъжа. Единият път акцента беше за отношението към хомосексуалистите. Малко се пише по повод. Е, на събития, организирани паради, примерно, или пък Международен ден, даден Международен ден на Еди какво си. И тук-таме, когато има някакви проблеми, а може би това се дължи на факта, че самото общество е нетолерантно и журналистите е, проявяват един вид нетолерантност, като не обръщат внимание на тези проблеми. А иначе, що се отнася до етническата толерантност, е, в две от класациите проблемите на ромите, но извън е, криминалната престъпност и битовите условия при които живеят, например трафикът на хора, така по-малко дискутирани проблеми бяха локализирани. Те се причисляват към темите табу. А иначе за другите етнически мълцинства има отделни номинации, но се оказва, че е писано доста повече за техните проблеми. Значи казвам, проблемите на ромите извън престъпността, за престъпността се пише много. Да, Те да. Се да. слагат етикети, ромска престъпност, нали това не е Тема, която е в обсега на нашето изследване, след като има много публикации но има други специфични проблеми, които се премалчават или се неглижират от медиите. За забранените теми в българските медии в топ 10 на тези теми са свързани два проблема и за самите български медии. Едната е собствеността върху медиите и втората е спазването на етичния кодекс на журналистите. Защо собствеността на медиите е толкова болезнен проблем и е посочен във вашето изследване? Ние почти всяко предаване говориме по този проблем, но защо респондентите, които са участвали в вашето изследване, го поставят като проблем, а пък ми е интересно да чуя какви са техните аргументи, понеже колкото си спомням предложенията се и аргументират. Да, аргументират се, когато респондентът има желание да аргументира, не е задължително, но защо собствеността на медиите? Защото тя остава в сивата зона. Това е логичното обяснение, а когато тя не е изсветлена, а когато няма достатъчно законови регулации и когато журналистическата саморегулация е в криза, тогава собствеността определя интересите на собственика, определят редакционната политика и затова е толкова важно да се знае коя е собствеността на медиите, с какви хора е свързана тя, а, защото много пъти медиите се намесват в. т.е. самите те провеждат пиар кампании, правят черен пиар, търгуват с влияние, участват а, в разни пропагандни сценарии. И тогава е добре да се знае кой стои зад дадена медия, за да се анализира по-правилно нейната редакционна политика. Какво смятате, че трябва да се направи по този въпрос? Наистина е един от, може би, трите най-важни проблеми, свързани за българските медии, ние постоянно ги говорим, но може би време да се представи някакво решение, излизане от тази ситуация. Ами, може би, трябва все пак да има малко по-аз съм привърженик на тази теза за по-строга законова регулация, защото в България беше направен опит по отношение на печатните медии с една промяна. Предишното управление на Герб в закона за задължителното депозиране на печатните издания. Там беше вкаран един член, който задължава печатните медии в началото на всяка една година да декларират в редакционното каре кой е техният собственик до физическо лице. Обаче има и някакви санкциониращи механизми, някакви скромни глоби, за които представете си отговорно е Министерството на културата. Това звучи доста несериозно, а и глобите са много ниски. Някои медии а, така и не декларират кои са някои вестници, кои са техните собственици. Как е решен въпросът в Германия? Във всяка една федерална провинция има либерални, подчертавам, Закони за печата, доста странно, но тези закони са насочени да подкрепят журналистическите свободи и също времено да слагат някакви бариери пред злоупотребите с тях. В законът на провинция Бранденбург, законът за печата, е записано, например, много ясно, доста и доста по-подробно в сравнение с българския закон, как трябва да се обявява собствеността. Не само на мажоритарните собственици, а въобще всички собственици във Вестника трябва да се изписват и то два пъти годината. Два пъти в годината. Какви проценти притежават от съответните медии, а също така и какво участие в други медийни бизнеси имат, което е много важно, за да се види има ли съответният собственик участие в електронни медии, в онлайн медии. Освен това, трябва да се завишат глобите за не спазване на закона и да има някакъв поддействен орган, който може да реагира, когато не се спазват изискванията на закона. Сем, не е работа на Министерството на културата, но такова културно ведомство, да върши такъв тип дейност. Тоест вие смятате, че трябва Може би да. Може, би да някакво създаде. бюро трябва не, да не. се създаде. В момента има едно бюро по печата, което следи а, тиражите на. Ама то е. В него има много кръските. малко участници. Той е пак е, малко е, доброволно. Да, и, да. В и другите е страни ясно. има също бюро по одит на тиражите, а, но отпечатаните екземпляри, на продадените екземпляри. И в една развита медийна демокрация немислимо даден, дадено издание да не участва в такова бюро, а и да не се подлага на Одит неговия тираж. В България тиражите на печатните медии са една от най-големите тайни в държавата. По-големи от държавната тайна, макар че те много се свиха тези тиражи. Така, освен в освен за собствеността на, на медите, в германските закони за, за, печата, понеже всяка провинция, да. вероятно, има различни такива закони. Те са много този... сходни. сходни. Моделът е един, също с много малки Но Какво различи. представляват, какво е съдържанието на тези закони, понеже в България напоследък доста често се чува за това, защо да не се напише един такъв закон за Меди, българските печатни медии. Да, ето, аз споменах преди малко, че това са либерални закони. В никакъв случай това не са рестриктивни закони. Видяхме как е уреден въпросът с собствеността, какво пише в един такъв закон. Сега, друго нещо, което пише, е, че трябва да се гарантира равен достъп на всички участници на пазара до разпространението и това да се следи ефективно как става в България. Знаете, че е, има подозрение. Че една групировка държи около 90% от разпространителската мрежа, което е един вид монопол. Това трудно се доказва, но оставаме с такова усещане. В германските закони пише, че трябва да има равнопоставеност на участниците и държавата да следи за тази равнопоставеност. Ето и още нещо положително. Друго положително е, че не могат да се смесват журналистическото съдържание с рекламата. Тоест, .е. не може пиар публикации да се представят като журналистическо съдържание. Те трябва да бъдат обозначени като платено съобщение. Да И записано. когато това нещо се наруши, има доста сурови глоби, които се налагат в България. Този въпрос, специално за печатните медии, е в сферата на журналистическата саморегулация, на медийната саморегулация. Особено по време на избори ставаме свидетели, и то официално разрешено от изборния кодекс, на смесване на журналистика с пиар. Пиарът триумфира по страниците на вестниците и това е по споразумение между партиите и съответното издание. И никъде не се обозначава, че става въпрос за платени публикации. Така виждате, Ето виждате, и още, е, е, още едно положение, което регулира един такъв либерален закон. Така че аз съм за такъв тип закон. Т.е. смятате, че дори в България трябва да бъде прият такъв закон, който по някакъв начин да регулира а, работата на печатните издания, както има закон за а, електронните издания? Да, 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 според мен трябва да има такъв закон и той най-добре е да бъде изготвен с предложение от самите редакции, от самите медии. Разбира се, след това трябва да го приеме народното събрание. Такъв е редът, такава е процедурата. Но все пак трябва да има малко регулации в тази среда. Видяхме, че саморегулацията, която е характерна въобще за Чатните медии по цял свят, са, не само в България, като механизъм, като инструмент, тук се провали. Не работи, да. А добре, как си обяснявате това, че българските издатели, вестникари не желаят да има закон за печата? Те го смятат като форма на цензура. Държавата по някакъв начин ще се намесва в тяхната. Значи, аз до някъде това го разбирам, защото изначално идеята за свобода на печата, свобода на медиите е била свързана с борбата на печатната издания още от времето на английската буржуазна революция за емансипиране от държавата против цензурата, против държавният натиск а в България в годините непосредствено след промяната, началото на демократичните промени, пък много силно се чувстваше желанието на вестниците те бяха тогава носители на една критична публичност да се откъснат от старият е, тоталитарен модел на медии, когато пак държавата, без да има някаква строга официална цензура, той имаше много силна автоцензура преди 10 ноември, значи да се откъснат от този модел и да бъдат един вид опозиция на държавата и за това до известна степен разбирам съпротивата им против един закон за печата, защото той се възприема като рестриктивен инструмент за държавна намес, за държавна регулация. Но когато става въпрос за либерален закон, който да въведе ред в а, сектора, който да доведе до изсветляване на собствеността и да наложи по-високи стандарти за журналистическа отговорност. А, защо не? За да затвориме темата за традиционните медии и регулацията върху тях, смятали, че трябва да бъде създадени някакъв по-виш регулативен орган, а, каквито идеи се чуха, който да вземе ролята на съвета за електронни медии, но да регулира работа на всички медии и цялото медийно пространство да не бъде а, разделено само за не само електронните медии да подлежат на такъв а... На държавен, на държавна регулация или наблюдение, но и тази институция да следи работата и на печата, пък дори и на онлайн издания. Това би било прекалено ретроградно. Има основание да има регулативен орган за електронните медии, но печатът най-добре според мен да има либерален закон за печата, но в никакъв случай да няма надзорен орган тогава вече ще има много сериозна съпротива от страна на печатните медии, на работещите в тях журналисти и на издателите. Не бива да се отива от едната крайност в другата. Смятате ли че економическата криза даде началото на края на традиционни печатни издания. Ами в България да, защото от една страна не толкова и е економическата криза, колкото конкуренцията на интернет, но от друга страна действително економическата криза подкопа, ги подкопа като институции, защото рязко сви източниците на легитимно финансиране от страна на рекламния пазар и тогава те станаха зависими от държавни поръчки. Знаете, в момента държавата е един от най-големите рекламодатели за печатните медии. От е, финансиране от техните спонсори и от непрозрачни източници на финансиране, което пък е, засили корпоративната журналистика. Всички по-големи печатни медии са до състава на едни такива картелни структури, които нямат основният бизнес. Няма нищо общо с медийния и те защитават интересите на другите звена в тези картели, интересите на своите собственици, които пак подчертавам, имат малко общо с медийния бизнес. Така че нещата са свързани, но кризата действително даде началото на тези пагубни процеси. Не, че преди това не е имало корпоративна журналистика, защита на корпоративни интереси, противовес на гражданските, но не бяха така силно изразени но пък последните години, ако ми позволите да ви допълна, се наблюдава истински ренесанс на онлайн изданията. Как си обяснявате това? Защо започнаха последните години да се създадат толкова много онлайн издания в интернет вестниците нормално да предложат на своите читатели онлайн версия, но пък също време започнаха да се появяват и много сайтове отново с неясна собственост, които често изпълняват политически поръчки с неизвестен автор се пускат слухове, скандални информации, злепостяващи един или друг участник в политическия живот. Пък дори кризата около КТБ и банките тази година отново. Премина през онлайн пространството. Защо се появяват толкова много нови онлайн сайтове? Ми защото е много по-лесно да направиш един сайт, отколкото да започнеш да издаваш вестник или да направиш радиостанция или телевизионен канал. Освен това, потреблението на интернет в България нараства. Макар че все още остава на сравнително ниски нива в сравнение с водещите европейски държави. Освен това, както казахте, вие, собствеността в онлайн. Средата, средата на онлайн медиите е доста неясна. Тя може би е и по-голяма, отколкото сред печатните медии. Така че най-лесно се лови риба в мътни води. Периодични политически, банкови кризи показват, че това пространство може да бъде използвано за черен пиар, за търговия с влияние. Много по-лесно, отколкото един вестник, защото това, което бъде написано в един сайт. То после се появява в различни групи във Фейсбук, става обект на коментари във форумите. Има много по-голям ефект, положителен или отрицателен. За манипулиране на общественото да, мнение. Аз чух даже един много интересен термин за сайтово отровни къби, които се появявали изведнъж. Вниманието към тях се насочва изведнъж около един проблем. Примерно, пуска се някаква дезинформация, злепоставяща един или друг политик, или пък, взривяваща Фейсбук, и от тук на. Сетне, веднъж пусната тази информация, тя започва да се приема дори за автентична от традиционни медии с изграден авторитет, вестници, телевизии. Смятате ли, че точно това създаване на тези сайтове с неясна собственост се използват като инструмент за пропаганда и манипулиране на общественото мнение? Ами да, защото, както казахме, не е много трудно да се създаде такъв сайт. Той съществува определено време или определено време активен по дадена тема и действително може да прикове много по-силно вниманието на аудиторията, макар че все пак не трябва да наценяваме онлайн медиите, нито по време на конкретни кризи, свързани с даден економически субект или около даден политик, нито по време на предизборни кампании. В България, според мен, ние малко ги наценяваме и в коментарите за тях. Все пак водещата медиа Остава телевизията. Това показват и рекламните средства, вложени по време на предизборни кампании. Правени са едни паралели. Знаем американският президент Барак Обама, първият мандат, когато спечели. Много се писа, че това е благодарение на работата му в социалните медии. Но когато се направи един паралел с средствата, вложени в социалните медии, средствата вложени в реклама, се вижда колко огромна е разликата. Със сигурност потенциалът на онлайн медиите ще расте, но на този етап. Телевизията остава водещо средство, водещ канал, комуникационен канал и за предизборни кампании, и въобще за политическа комуникация, и за общуване с аудиторията, която е потенциален електорат. В този смисъл, трябва ли онлайн изданията да подлежат на някаква регулация? Поне дали СЕМ, дали някакъв друг орган, за какъвто говорихме, нали? да следи и тяхната работа, собственост, спазване на основни етични правила. Ето, вашето изследване тази година върху онлайн медиите показва, че Спазването на професионалните норми на журналистическата етика са чужди на информационните сайтове. Значи, ние примерите, до които успяхме да локализираме, показват, че журналистическата етика се нарушава, така сред по големите сайтове, се нарушава, един вид тя е тема табу. Затова сме формулирали така, сред е... сайтове, които са онлайн версии на класически печатни медии. Така че те също трябва да подлежат на регулация, както си подлежат в печатните медии. Според мен трябва да има регулация в интернет на всички тези сайтове, които имат статут на медии. В никакъв случай това не значи да се регулират блоговете, да се регулира фейсбук съдържанието. Това трябва ясно да бъде казано, но ти създаваш, примерно, една информационна агенция. Разбира се, че трябва да бъдеш регулиран така, както е регулирана една телевизия, или ако се приеме закон за печата то трябва да се регулират и онлайн медиите, да, да, по-старе медии. Става въпрос да. за тези сайтове, които смятат себе си за медии. Да, категорично. А какви ам, текстове на журналистическия Кодекс, например, се нарушават. Какви са най-честите примери, които се посочват за нарушаване на етичните стандарти? И с невъоръжено око може да се види, например, при престъпления. Не се щадят децата и тяхното достоинство. Те се злепоставят, описват се, когато са жертва на сексуално насилие и злоупотреба. Не се щадят и техните роднини. Или при убийства или при престъпления, когато има жестокост. Не се информира само колкото е необходимо да се запознае потребителят, да знае обществото за даден случай, а се публикува цели чершафи, ако мога да се изразя на жаргон за проблемите на убити, ако има убит, за начина му на живот. Въобще неща, които нямат отношение към. които прилягат на една жълта медия, ако разсъждаваме така в едни по-широки рамки, ако направим съпоставка с практиката, булеварните издания по света. Но в никакъв случай има и сайтове, които претендират за сериозни, а те също дават много пространство за описание на убийства, на насилие. Ето тук се нарушават. Азбушни правила в професията и се нарушават етичните кодекси. Да не се спекулира с страданието на близките на загиналия, или пък на засегнатото лице. Ненужни подробности. Ненужни подробности, особено пък защитата на, на децата, да И е, изцяло е, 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 е да. занемарена. Компрометиращи снимки се публикуват, да, които медиите кажа, да, трябва да си спестят. Просто ако говорим за една. Етично отговорна журналистика. Съобщават се имена, когато не трябва да се съобщават, а трябва да се а, изписват с а, абревиатури. Не се спазва презумпцията за невинност. Да, и ние хора... видяхме, видяхме, как един човек беше от един сайт, беше наречен убиец. Именно да. Без да има в влезлива сила и присъди. Много пъти се използват етнически квалификации, например. Ром уби човек. Ром уби човек, да. Да, примерно. Сега не знам дали точно има да. такова заглавие, да, но... но то е синтезирано да. за отношението към една неясно, група. Да. Пише се за ромска престъпност, без да се уточнява параметрите на престъпността сред ромската общност. Не, че тя не е висока, напротив, висока е, но се а, стигматизира цяло едно мълцинство. Неблагоприятно се пише и по отношение на хората с различна сексуална ориентация. Но погазването на журналистическата етика в онлайн медиите, те не са изолирано явление, те се погазват и в печатните медии. Само, че в онлайн медиите, нали, средата, казахме, че има много сайтове, много малки сайтове, в които става по-лесно. Защото те не работят да... журналисти на практика. И някаква разюзданост. Вие, вие сами казахте, че ако печатна издание се стреми по някакъв начин все пак да спазва нормите, то онлайн един вид в задния двор на изданието си правят каквото си искат и най-скандалните неща и най-големите погазвания на стандарти се случват точно там. Да, има такова нещо, но не само в онлайн версиите на печатните издания, но и в много малки сайтове, които на практика се занимават с копипейст журналистика и няма контрол, няма механизми а, на професионална обработка на материала и на иллюстриране. Работещите там нямат чувството, че изпълняват журналистически функции. Има и копи журналистика. Също така много често се наблюдава да, едно, и... едно вирусно разпространение. Да, това е. е онлайн глупус, средата го позволява. Да, позволява го, да. С... И за това би следвало да има регулация. Тоест, за да се запазят оригиналните, автентични журналистически продукти, да се спазват авторските права, е верно, има закон за авторското право, но той се прилага много мудно. От друга страна, съдиите още не са свикнали. Аз съм се занимавал с изследване на такива случаи. Много пъти самите седи нямат чувствителност и не са обучени как точно да прилагат авторското право по отношение на медиите. Когато медии нарушават авторско право на други медии, там също трябва да се работи за по-голяма чуваемост и по-голяма чувствителност. Сред тази група. Оставам с впечатлението, че не вярвате в саморегулацията. Ами, знаете ли, процесите трябва да върват паралелно. И журналистическата общност да се организира, да говори и да се саморегулира, но в същото време трябва да има и по-високи нива на регулация, защото в момента ситуацията е като в разграден двор в българската журналистика. Стандартите са паднали много. Въобщение за 2014. А за 2015 та ами, за медиите? За 2015 така очаквам със свито сърце <сък> поредната класация на репортери без граница. Знаете, бяхме на стотно място през тази година, но очаквам все пак да има повече положителни практики в отделни сайтове, в отделни медии, които да започнат да се популяризират, за да се види, че все пак нещо се прави. Че пациентът не е на смъртно легло. И ние експертите по масови комуникации трябва да работим в тази посока, да популяризираме добрите практики и в разследващата журналистика, и при приложението на речем на Закона за достъп до обществена информация. И да за коригиране на грешки, когато редакцията коригира направени грешки и го прави публично достояние. И повече прозрачност как се вземат редакционните решения, защо се пише подадена тема така, пък по, друга, по друг начин. И за изсветляване на собствеността, например журналистическа. Та гилдия или критично мислищите журналисти могат да се объединят и да направят постъпки пред правителството. Доктор Иво Инджов, аз съм Илия Вълков. Останете с програмата на Блок Радио Землянка. Медиатор. За медиите, такива каквито.